Здравейте хора, днес ще ви покажа как се играе Yu-Gi-Oh! И този клип е специално заради един мой приятел и ще му обясня. Така, първо ще започнем с чудовищата. Така, най-силното е Екзодия, тя е на 5 части. Така, има 1, 2, 3, 4, чакайте, извинете, бърках се. Има 6 вида чудовища, които са чудовища без ефект, чудовища с ефект, ето тук отново чудовища без ефект, ритуални чудовища, ксис чудовища и синхро чудовища. Синхро чудовища и толкините, които май не се броят за чудовища, не знам. Да, така. Сега, първо за звездите. Синхрото седи в екстра дека, че напълним клейте чорапите. В екстра дека. Също ксизът и ритуалът стоят в екстра дека, който е така с лице надолу. И може да бъде от 15 карти на едно. Тесето може да бъде от минимум 40 карти до 80 карти. И да, сега. За синхрото не се жертват чудовища, както за нормалните чудовища. Например, също важи и за ритуалните и за ксис. Ксис се прави по този начин. Ето, например, тук пише 3 левел 4 чудовища, в момента нямам 3 левел 4. Представете си, че тук са 4 левел, 3 левел 4 чудовища. Правя ксис, за тях ето е така. Те минават отдолу картите. Планка. Токенът се призовава с магически карти, капан. Да. Токените на страна за сега. И така. Може те да призовавате едно чудовище на ход. Можете да нормал съмвате един път на ход. И да спешъл съмните колкото пъти си искате на ход. Стига чудовището ви да е до 4 ниво. И забрави да. Така, първо за чудовищата. От първо до 4 ниво не се жертват чудовища. Но нататък за 5 и 6 ниво, а тези звездички показват нивото, това е левел 4 чудовище. А после следват 5 и 6 ниво. За тях се жертва по една карта. Да. За 7 и 8 ниво се жертват 2 чудовища. За 9, 10, 11 и 12 се жертват точно 3 чудовища. Не, от 9 до 10 са 3 чудовища, после са 4. Да. Извинете, просто съм бъркал. Или май и той не беше вярно, не знам. Не се сещам за колко чудовища се жертват за... И карайте са. Така. Да, мисля, че това е всичко за чудовищата. Също на чудовищата с ефект. Ето тук долу им пише ефект. И трябва да пише ефект. А на чудовищата без ефект, както виждате, тук пише драгън само, но няма ефект. Това значи, че е чудовище без ефект. Например, ефектът на главата на Екзодия. Като в ръката си имате другите 4 части, т.е. тези 4 части, лявата ръка, левия крак, дясната ръка и десния крак в ръката си, заедно с главата, можете да побеждавате дуела. И затова казваме, че Екзодия е непобедима, защото... Да, аз се нямам в тесето, защото те е много лесно да побеждам и не ми те. И да, това беше всичко от чудовищата. Сега ще преминем към спеловете. И да, хора, ето ми отново. И сега, спеловете се разделят на
няколко вида, но не си ги спомням. Така, екипиращи. Тези ще ги наричам спиращи чудовища, защото не си спомням как се казаха тези точно. Унищожаващи чудовища, пак не си спомням. Обикновени спелове. И пак това е обикновен спел. И да, спеловете не са като чудовища. Вие имате място за 5 чудовища и за 5 спела. От първия си ход, например, слагате 2 спела с лице надолу и активирате един. После слагате, например, някакви две карти, две карти капан с лице надолу и едно чудовище в защита. И да, сега ще преминем към капаните. Те не можете да... За тях едно има, ако... Ето сега те се разделят пак на няколко вида. Унищожаващи чудовища, пак не ги знам капаните, съжалявам. Взимащи жизнени, възвръщащи... Някакъв... Просто не знам къде. И това пак унищожаващо. И да, капаните можете да сложите 5 капана с лице надолу. Ето така. Пак на спеловете и траповете пак си пише ефектът им отдолу. Можете да сложите 5 качи капана с лице надолу, но в 6 не можете. И така, първо, те не могат да се активират на ваш ход. Когато сте ги поставили на полето, те не могат да бъдат активирани. А на ходът на противника или на следващия ваш ход. Например, той ви атакува директно, вие активирате Magic Cylinder, но взимате атаката на неговото чудовище. И да, хора, това ще бъде от типа и... да, чакайте, забравих да ви кажа за синхрото. За синхрото ви трябват тунери. Тук долу пише, това е Ацел синхрон чудовище. И тук пише едно тунер синхро чудовище и две не тунер чудовища. И две синхро не тунер чудовища. Мисъл пле езика. Чудесно. И да, хора, има и нормални синхрота, които сега ще ви покажа, само да ги взема. И да, хора, ето ме, взех тези. Ето нормалните синхро чудовища. За тях се изисква и тук отдолу, пак си пише като на Ксиза, но тук пише Junk Synchron и едно не тунер чудовище. Тоест трябва да имате Junk Synchron или Quick Draw Synchron, за да направите този. То е 7 ниво. И когато синхронизирате, ви трябва точна сметка от нивата. Ето, например, имам този е 12 ниво. Аз имам това 7 и това чудовище от 7 ниво, това чудовище от 3 ниво и това чудовище от 2 ниво. Правя синхро. Ето, 7 плюс 3 плюс 2 равно на 12 и правя този. Който е 4000 атака. Той е от фейк дека ми. Да, хора, който не се е абонирал за мен и гледа този клип, моля го да се абонира. И приятел, ако гледаш този клип, ако съм забравил нещо, напишете в коментарите и искам, ако гледаш този клип, да видиш в коментарите дали съм забравил нещо, защото пак сега случва се забравя нещо. И да, хора, чао, чао!